Движиме се по магистрала 8-5 на юг към центъра. Трябва да минем през центъра на Атланта, за да продължим надолу към Флорида, през Алабама. И се движиме в най-лявата лента, която се казва Carpool, защото е такава експресна и се води за коли, които имат над двама души в тях. И както виждате, такива са много малко и затова се движат по-бързо. А останалите коли на повечето изходи и входове има трафик и съответно карат по-бавничко на места, даже ето както е тук, дори се стига и до спиране. Това е предимството да се возиш не сам в автомобил в Америка, което е рядкост. Ето тук един Mercedes SLL надминахме. А в далечината Кемито леко, ако зумира, може да се види маглясалия даунтаун, вече началото, защото той е голям, на Атланта. И ще се видим след малко. Чао! Чао!